Манифестът, с който на днешния ден през 1908 година във Велико Търново се обявява независимостта на България, е написан в Русе ден по-рано. За събитията преди 103 години разлюляли цяла Европа, разказва и директорът на Историческия музей в Русе Николай Ненов. Русе винаги имал, особено през 19 и началото на 20 век, изключително важно значение от комуникационна гледна точка. Пристигането на цялото българско правителство тук в Русе на 21 септември, а след това пристигането и на княз Фердинанд с неговата яхта в Русе, дава началото, дава старта всъщност на обявяването на независимостта на България. Се ли неглижира по някакъв начин това значение на Русе от историците? Не, разбира се, не може да търсим неглижиране непременно, защото всъщност действията тук в Русе не са официалните. Официалните, тези, които стават достояние до целия български народ и до световната общественост, се случват в Търново. Но Русе, пак да повторя, е важен тъкмо с своята функция на комуникационен канал. Ние, представете си, в 19-ти и началото на 20 век имаме особената роля на главна връзка с Европа. Все едно ние сме интернет каналът на България към света по това време, разбира се. На това място, преди 103 години, на 21 септември, акостира корабът Крум с княз Фердинанд. Вечерта на 21 септември цялото правителство, начало с министър-председателя Александър Малинов, уведомява княз Фердинанд за решението да бъде обявена независимостта на България и да му бъде присъдена титлата цар. Фердинанд дава съгласие и през нощта срещу 22 септември всички работят върху текста на манифеста.